Днес будители могат да се нарекат хората, които всеки ден отдават част от себе си на каузата. Всеки ден посвещават всичко, което правят в името на нещо по-голямо от тях самите. Нещо, което надхвърля пределите на един човешки живот. Будител е всеки, който изкарва хората от инертността, в която изпадат. Тъй като като общество, като личности, просто трябва да правим смислени неща, да имаме цел, към която се стремим. Целите са ми да постигна нещо, запомнящо се в науката, нещо, което да допринесе за отговорите на вечните въпроси. В живота положените усилия винаги се отплащат. И се надявам, когато порасна, да се присъединя към екип от учени, който да разкрие загадките на Вселената. Искам да помогна на химията да се развие като наука и да оставя своето име в историята. Искам да се занимавам с научна работа и да допринасям за важни открития, които да помагат на човечеството. Имам голямо желание да се развивам и да работя тук в България. Убеден съм, че голяма част от нашите олимпийци ще станат много сериозни учени в бъдеще, които ще бъдат едни от лидерите на световната наука. Работата с такива млади хора за мен е надежда. Надежда, че в България ще растат такива хора, умни, знаещи, можещи и ще продължат делото. Да, аз не гледам на подготовката като на нещо задължително. То е учене за чистото удоволствие от това. Пътя към успеха не е кратък със сигурност. Той е изпълнен с много предизвикателства, много хъс и много постоянство. Не е задължително човек да е първи. Задължително е да надскочи себе си. Най-важни са не медалите, а хората. Мечтая за един по-добър свят, в който хората са искрени, те си помагат и правят добро. Това ни прави една цивилизация да вземаме добро и след това да го предаваме нататък. Един човек или много хора, които те вдъхновяват, със сигурност правят пътя по-лесен и по-приятен. Успехите и медалите на нашите ученици правят пътя още по-светъл и по-видим. Моят будител е всеки човек. Показва ми нещо ново, научва ме на нещо повече, дава ми нещо от себе си. Моите будители са всички от тези хора, които виждат искрата в очите ни и ни помагат да я превърнем в благороден огън. И им благодаря за техния принос. Именно благодарение на тези хора нашите успехи стават възможни и ние не спираме да доказваме, че България е водеща сила на международните олимпиади. Да, наистина се чувствам като будител. Чувството ми на гордост е голямо, защото виждаш нашия състезател с националния флаг на сцената като победител. Това не може да не ти носи удоволствие, удовлетворение, гордост. Успехите на децата са най-голямата награда за мен. Всеки ден аз знам, че ако трябва да работя, трябва да работя тук. За нашите деца, за нашето образование.